Двете несамоходни плавателни средства разполагат с специализирано оборудване, което ще бъде използвано при провеждане на аварийно-спасителни дейности на река Дунав, при възникване на бедствия и инциденти, включително в ситуации с бедстващи хора и кораби, при пожари, замърсяване на речната среда с нефтени продукти и други опасни субстанции. Специализираните съдове ще бъдат разположени стратегически в пристанищата на град Русе и град Лом, а обхватът им на действие ще покрива българо-румънски участък от реката. Уважаеми гости, днешният повод е отличен пример за добросъседство и ефективно сътрудничество между държави, както и към постигане на националните европейските приоритети в областта на речния транспорт. В контекста на постоянно разрастващата се икономика на Европейския съюз, важен елемент от която е транспортния сектор, безопасността на транспортните услуги остава основно предизвикателство към всички нас. Развитието на речния транспорт по река Дунав като един от най-старите икономически и екологично устойчиви видове транспорт в региона определя необходимостта от адекватни мерки за безопасност на хората, товарите и природата. Отговор на тази необходимост сред ключовите приоритети на програмата за трансгранично сътрудничество Интеррег Румъния-България е подобряването на условията за корабоплаване по реката в българо-румънски граничен район. Силната взаимовръзка на заложените в програмата цели по отношение на корабоплаването с тези на приложимите макрорегионални стратегии на Европейския съюз и най-вече с приоритетите на стратегията на Европейския съюз за Дунавския регион обославя значимостта на изпълняваните по програмата проекти. Съвместно реализирани от българската и румънската морски администрации проект Денеп Сейфтинет, изпълняван по програма Интеррег, е успешна трансгранична инициатива, чието изпълнение директно ще допринесе за подобряване на навигационните условия по река Дунав. Проектът е иновативен по отношение на заложените дейности и очакваните резултати, част от които е и доставката на тези специализирани несамоходни плавателни средства, баржи за аварийни ситуации. В заключение бих искал да ви уверя, че устойчивото развитие на речното корабоплаване и подобряването на транспортната безопасност в региона ще останат и занапред ключов приоритет за провежданата политика от Министерството на транспорта и съобщенията. Благодаря за вниманието. Причина, за която сме се събрали тук, е да се гарантира безопасността на плаването в район на реката, в отговорния участък на двете страни. Това е елемент, който е в развитието на европейската инициатива за сътрудничество, координация и гарантиране на безопасността на плаване. В рамките на този проект са развити два основни елемента. Създаването на плаващи несамоходни съоръжения или съдове, тъй като понятието баржа може би е не известно за всички. Това, което днес ще бъде представено, са плавателните несамоходни средства, специфични със своите възможности, оборудвани със специализирана техника, която ще даде възможност за превенция, предотвратяване и ликвидиране на последствията, както от човешки грешки, така и от природни явления, метеорологични условия, допринесли до негативни условия в районите на отговорност. Ще имат възможност да преодоляват както причини, възникнали на корабите, като пожари и наводнения, така и почистването на допуснати разливи в района на реката. За да не бъдат действията на тези баржи хаотични, е предвидено и изграждането на информационна система в рамките на проекта, която в реално време да координира тези действия. Информационните системи на българската и румънската морска администрация
ще бъдат в непрекъснато сътрудничество, за да може във всеки един момент да бъдат пренасочени дислоцираните в Русе и Лом специализирани плавателни средства, да могат да окажат съдействие в необходимите моменти. И за да бъде създадена тази организация на дейност, е предвидено съгласно плана да бъде създаден план за организация и взаимодействие с институциите, които са свързани с тази дейност. На първо място гранична полиция, противопожарна защита на населението и останалите органи, свързани с поддържане на честотата и безопасността на плаването по реката. Убеден съм, че тази дейност дано да бъде с добра подготовка, но както не веднъж съм казвал, дано да не бъдат използвани никога или колкото може по-рядко. За да се развива сътрудничеството за гарантиране безопасността по плаването на река Дунав, аз съм убеден, че морските администрации на България и Румъния ще продължат със своето сътрудничество и ще развиват на нови етапи безопасността на плаването по реката, гарантирането на търговските и туристически взаимоотношения на двете страни и всички, които са свързани с проблемите и бъдещето на река Дунав. Желая на всички вас преди всичко здраве, а на тези, които ще оперират, да бъдат в максимална степен готови за изпълнение на специфичните им задачи. За мен наистина е вълнение и чест да бъда кръстница на една от двете баржи, тъй като моят живот около 20 години е свързан с реката. И когато говорим за реката, обикновено казваме, трябва да направим всичко да развием реката. И имаме обикновено в ума си икономическото развитие на реката. Но всъщност това не е всичко. Реката, тя трябва да бъде поддържана, трябва да бъде осигурена точно тази сигурност, от която имаме нужда. И за това за мен наистина е чест да бъда кръстница точно на такъв кораб, който, говорейки с колегите от местна администрация, знам, че са чакали много дълго време. И ще се присъединя, няма да бъда дълга, ще се присъединя към останалите колеги, които казаха, дано да се използва по-малко, но пожелавам на капитана и на неговия екипаж да бъдат винаги на разположение и ние ще се чувстваме по-сигурни. Благодаря ви. Освещават се и се благославят тези речни кажа. За здраве, успех, благополучие и всички работещи в тях, за благоденствие и спасение, които Отца, Амин, и Сина, и Святия Дух, освещават и се спасяват тези речни бажи. За здраве и за спасение, които Отца, и Святия Дух, Амин.